Здравейте! Току-що пристигна Pinks Beauty Box кутията и бързам да ви покажа какво има в нея. Pinks Beauty Box, септември 2015, модерен сезон. И първото нещо от Виши във всяка кутия, Виши Norma Derm крем за кожа с несъвършенства в зряла възраст. 1,5 мл. Ето го тук в брошурката. Не е нещо, което ще ползвам. Кожата ми все още не е в зряла възраст. Следващото нещо на Клиник. Крем. Клиник Moisture Surge крем 2 по 1,5 мл. Издига до нови нива увлажняването на кожата и го запазва до пълни 24 часа. Ето ги двете мострички. Така, пак на Клиник. В 3 стъпки. Система за грижа на кожата. Първото е измивен сапун за лице. Лосьон. И гел. В 3 стъпки. Ето ги мостричките. Интересно изглежда. Аз сега на Клиник не съм ползвала май нищо. Така, нещо, което беше обявено на сайта на Garnier. Pure Active 3 в 1, 50 мл. Грижа за почистване, ексфолиране и освежаване на кожата. Ето го. Изглежда интересно. Мисля, че не съм го ползвала. Така, Nain Coco. Апликация за лак. Сух лак за ногти, 2 ивици. Отстранете предпазното прозрачно фолио, отлепете лентата с лак от сребърната ивица, поставете върху сух и чист ногът, отстранете излишното с пила. И къде е това нещо? Ето го. Изглежда интересно, не съм ползвала до сега сух лак за ногти. Ще го пробвам. На Revlon Lovison класически лак за ногти или Revlon Top Speed лак за ногти. На мен какво ми се е паднало? Класически лак за ногти ми се е паднал. Оригинален размер 8,38. Може би ще пробвам този лак и тези декорациите. Паднал ми се черния. Добре. Предпочитам го пред тези цветове. И последното нещо. Биокалкулочен гел роза дамасцена. Оригинален размер 25 мл, 5,29. Аз сега ползвам един на Балея, мисля, че да. Аква нещо си и не виждам никакъв резултат от него. И това е от септемврийската Pinks Beauty Box. Аз съм доволна, има интересни неща. Като цяло от лака и от околочния крем и от Garnier цената се избива. И така, това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и до скоро.